Ванка, виж какво става, брато. Ей, това е. Ако не си виждал, виж. Тук да разхвърляме малко, да си хване после. До година. Говоря, ако ни дадат малко масълце, знаеш какво ще стане. И там не знам дали се вижда, това би трябвало да е Мальовица. Там може би е злият зъб. Ето отдясно вече се показват някои от 7-те рилски езера. Ние продължаваме към раздела и хижа Иван Вазов, а на езерата ще се спуснем утре. Не знам доколко се вижда на камерата. Ето там едното езеро, ето там хижата. Ето там Динко. Жив съм. Виждаш ли пътя къде е отсреща? Този път стига до това. Само Ласка мога го качи на двойно предаване. И там на скалата има една каменна кула, винчето се води. Подложихме на изтезание радостта на Иван. Новия сребрист голф. 50 години път до хижа. По 50 годишния път. Какво е? Поло ли? Поло. Добре. Пътят от камък, голфът от желязо. В Искри и Тътен стигнахме до някъде и после довървяхме разстоянието до конинята за хижа Вазов. Гледай каква преспа. Има пълно е с покритие, не ще я фане навигация. Какви са тия? Искаш ли да се разходиш на преспата? О, не. Никой случай. Опасна. Ще се разбия долу и не мога ме намерят. По-нататък не е трудно, лесно е. Но времето е. Ало, къде е пътеката за надолу? Трябваше да има пътека да слизаме. Ето е пътеката. Трябваше от тук да слизаме някъде.
И това е пътеката към връх Харамията, който е там. Само че никак не е удобна за вървене. Пълно е с клекове, тук е много тясно. Продължа още малко и ще видя докъде ще стигна. Ако стигна до върха, ще сляза от друго място. Там стана прекалено опасно и се върнах, само че видях друго разклонение за пътеката. И сега ще го пробвам него, ако става и ако има време. Успях по що годе нормална пътека да стигна до тук. Там е премката и е така само нагоре по ръба мога да се кача до Харамията. И тук отдолу трябва да има друга пътека, която се пуска към езерата, която може да се прибера. Има колянцето да излезе отдолу, ама ще го опаковаме там.